И Бог, който може да прощава грехове, има и други авторитети. Било светци, било мощи, било други авторитети, на която тя се моли, било езически елементи, които тя практикува, било курбани, било какви ли не други суеверия. Тази църква се нарича религиозна блудница. Аз деноминационни имена няма да кажа и нямам право да ги кажа. Вие преценете кои са тези църкви. И ако една такава църква венчава в църквата хомосексуалисти, както е Държавната протестантска църква в Германия, тази църква няма нищо общо с Христос и тя е религиозна блудница. И ако една църква казва, че ние трябва да бъдем толерантни с всички религии, да се обединим и че Светата Библия и Корана са една и също нещо, тази църква е религиозна блудница. Вие преценете, кои са тия три църкви, за които аз ви дадох примерите. Нямам право аз да го казвам. Но има критерии, които Библията поставя, въз основа на които ние можем да преценим. Веднага ще добавя, че във всяка една от тези три голями християнски вероисповедания има истински християни, посветени християни, верни християни, които освен Христос не почитат никой друг. Не му се молят, не го славят, не го величаят, на него се надяват. И това е невидимата църква Христова. Това е църквата Христова, която Христос нарича моята невяста. И той е женихът, който един ден ще дойде да вземе своята невяста. Имаме една религиозна блудница, имаме и една невяста Христова. Имаме християни, които практикуват езически и светски елементи и си венчават хомосексуалисти и се кланят на авторитети, които нямат нищо общо с Библията и отъждествяват религиите и наричат хората всички чеда Божии. И това е религиозната блудница. Но има християни, които не искаха да хвърлят тамян на езическите богове. Спомнете си за София с нейните три дъщери, вяра, надежда и любов. Три момиченца на 8, на 10 и на 12 години. Ето я невястата Христова. По какво ще познаем кой от коя категория е? Дали аз си въобразявам, че съм невяста Христова, а същевременно не съм? Аз една книга съм написал, която се казва «Християните през погледа на Христос». Как Христос вижда своите християни? Тя не е преведена, тя на немски излезе най-напред. «Die Christen aus der Sicht des Herrn Jesu Christi». На немски още не е преведено, ще я преведа и на български или някой ще дам да я преведе, за да видят българските християни към коя категория са. И тъй, по какво ще познаем към коя група сме? Библията дава един много прост начин да познаеме това. По делата ли? Изключено е. Изключено е. Христос казва, по плодовете им ще ги познаете. И още един критерий. По това ще ви познаят всички, че сте мои ученици, ако
Казвайте по-нататък. Айде, че аз забравям някои неща. По това ще ви познаят всички, че сте мои ученици. Ако любов имате помежду си. Ето ги двата критерия. Плодовете и любовта. А да видим сега какви са ни плодовете. Какви бяха плодовете на християните през първите три века? Аз ви го казах миналия път. Плодовете на първите християни, апостолите и първите християни бяха растеж на църквите. Почнаха с 50, па 300, па 2000, па 5000, па след това 7-те църкви и след това цялата Римска империя. Ето плодът, растеж, растеж, растеж. Вторият плод, гонението. Защо? Кой е князът на този свят? Кой? Сатана. Смятате ли, че той се радва, когато църквата расте? И за да не расте, той почва да я гони. Третият плод е мъченичеството. Растеж, гонение, мъченичество. Ето ги плодовете на истинската църква на първите три века. Дойде четвъртия век, църквата стана държавна, спре растежа, спре гонението, спре мъченичеството. Появиха се други плодове. Аз ще ви спомена някой от тях. Кръстоносните походи, инквизицията, горенето на вещици, междурелигиозните, междухристиянски войни, разделението на християните. Днес има над 250 различни християнски вероисповедания. Ето това са плодове. Тоест, плодовете са разделение, а Христос се молеше за единство. Отче, моля те да бъдат всички едно, както аз в тебе и ти в мене. Пет пъти в Йоан 17 глава Христос се моли за единство на своите последователи. И след като неговите последователи, така наречени християни, днес не са единни, това значи по простата логика, че те не са истински християни. Но има и такива, които са единни. Ето я невидимата църква. Тя си има свои хора, представители и от католици, и от протестанти, и от православни, и от баптисти, и от пятидесетни, от всекакви. Това е невидимата невяста Христова. И тя е едно цяло. Тя никога не може да бъде разделена. И тъй да направим сега, първо видяхме критериите, по които да разберем по какво се различават двата вида християни, т.е. по плодовете и по любовта. Къде е любовта между православни и протестанти? Къде е любовта, айде тук да няма го кажа, да кажа между католици и протестанти през средновековието? 30-годишната война. Ето ти плодовете. Да не говорим за любовта. Няма я. И апостол Павел на едно място в 13 глава на Коринтияни казва: ако любов имам, а ако любов нямам, нищо не съм. Нито вярата, нито надеждата нямат стойност. Но веднага забележете тук. Любов без и вяра, любов и вяра, без истина стойност няма. В Божиите очи и в вечността.
Не забравяйте, брати и сестри, че мюсюлманите също вярват. Будистите също вярват. Но вяра без истина стойност няма. И затова Христос казва: и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. От какво? Свободни от какво? От робството. На кого? На Сатана. И ще познаете истината. А кой е истината? Аз съм истината, казва Христос. Тоест, когато познаете мен и приемете мен и никой друг, тогава вие ще станете свободни от княза на този свят, т.е. от Сатана и от грях. Ето го простата истина на християнството. Много е проста, много елементарна. Как се е обременило християнството от 4 век до сега? С тези доктрини, с тези предания, с тези ритуали, с тези традиции, с тези допълнителни авторитети, с тези безбройни светци. Колко небиблейски неща има в цялата тази история. Един такъв добродетелен човек като Дечко Свиленов решили в село Сенник, където праща хуманитарни помощи за старческите домове, да се отблагодарят по някакъв начин. Аз вчера го казах този пример, в Сенник говорих пред обществеността. Събрали се обществеността и решили как да му се отблагодарят. И един от тях казал: дай да го направим светец. Обаче един от православната църква река: виж какво, бе, това е добра идея, ама светци се правят след като умрат. И друг един практичен каза: ми да, го отрепиме тогава и го направим светец. Това е ужасяващо. Ама това е доктрината на православната църква днес. Библията кого нарича светци? Апостол Павел пише: до светиите в Коринт, до светиите в Солун, до светиите в Филипи. Светци са тези, които са приели Христос за свой Спасител и Господ и които са невяста Христова. Те са светиите. Църквата обърна това наопаки. Ще те направя светец, обаче след като умреш. Ето я извратената библейска позиция. И това не е само. Още безброй такива. Да не говориме пък протестантите на Запад, държавните протестанти, как либерализират Библията. Един път изнасям един доклад в Швейцария и след доклада пред християни бизнесмени идва една от участничките, християнка. И казва: професор Силнов, моли да ви попитам нещо. Викам: питай, айде. Какво ще кажете вие за съвместното съпружеско живеене без да сме женени? Така наречения свободен брак. Без женитба. Викам: госпожа, аз сестра не мога да я нареча, първо не аз знам християнка ли е не, или след като ми поставят такива въпроси. Викам: госпожа, не е важно какво професор Силнов ще ви каже. Важното е какво пише в Библията по този въпрос. Явно, че тя не е чела и Библията. Видай, какво пише там? Викам: Библията го нарича грях и мерзост. Тя вика: ма това е било преди толкова хиляди години, днес времената са други. Това го казва една християнка. Поне така се мисли.
Виждали докъде сме стигнали? А вие знаете ли, че в германската държавна протестантска църква има пастори, хомосексуалисти, които заедно си живеят в църковните дворци, защото там са като дворци? А Библията нарича това мерзост пред Бога. Ето докъде е стигнало днешното християнство. Аз миналия път ви попитах, нуждае ли се днешното християнство от реформация? Кво ще кажете? Ба разбира се! Ама разбира се! За да се проведе реформация, са необходими реформатори. Реформацията няма да падне от тавана. А кой може да бъде реформатор? Който живее според волята и учението на Господ Исус Христос, той може да бъде реформатор. Вие може да бъдете реформатори за град Търново. За да запалите огъня, с който Мартин Лютер гореше някога, и Ян Хус, който изгоря на кладата, да го запалите тук, във вашия град. Ето ти реформаторите. Реформацията започва от теб и от мен. Ние не трябва да чакаме да се яви някой Мартин Лютер сега в България, защото няма да се яви. А пък ако се яви, ще го ликвидират веднага. И тъй. Айде сега накрая, освен тези два критерия, плодовете и любовта, да ви дам и някои други критерии, по които се различават двата вида християни. Новороденият християнин, невястата Христова и традиционният християнин, религиозната блудница. Ето ви някои от показателите. Те са много, но аз ще ви споделя само някои от тях. Отношението на единият и на другият към Божието Слово. Единият става и ляга и живее със Светата Библия. Чете я, изучава я, наизустява я, живее според нея и иска да я даде и на другите и те да живеят според нея. Тоест, той е благовестител, т.е. той е евангелист. Новороденият християнин е евангелист. И аз се чудя на дивотията на някои други вероисповедания, които наричат някои други вероисповедания евангелисти. Че това е велика чест, бе, да те наричат евангелист. Т.е. ако ти наричаш другите евангелисти, а ти не си такъв, ти си сектант. Много просто. Щото не изпълняваш това, което е Библията. И тъй, първия показател, истинският християнин живее със Словото Божие. Той е благовестител. Той го обича. Той го разпространява. И той иска чрез Словото Божие другите да се спасат. Традиционният християнин. Я познава Библията, я не познава. Да не говорим дали я чете, а па и дума да не става дали живее според нея. И ако му я предложиш дарение, да я приеме, той баяш се почуди дали ще я приеме. И накрая, ако я приеме, ще я сложи в библиотеката и там ще почне да събира прах. Аз имам такива горчиви опитности с духовници, които отказват да приемат Светата Библия. Първият показател – отношението ми към Библията. А да не говорим, че има вероисповедания, които поставят Библията наравно с така нареченото свещено предание, което е човешко дело, а Библията е божественото. Втори показател – колко авторитета имам аз в моята вяра като християнин, на които аз се моля. Още в Деяния на апостоли 4 глава, св. апостол Петър казва,
няма друго име дадено на човеците на земята, чрез което ние да можем да се спасим. Тоест, никой друг не спасява и никому друго не трябва да се молим, освен на Господ Исус Христос. А вие знаете ли в някои вероисповедания на колко божества се молят? И колко празни си има? И на колко светии се отправят молитви за прощение на греховете? Ето го втория показател. И аз ви казах, една жена, която има други мъже, си има съответно име. Една църква, която освен Христос има и други божества, също си има съответно име. Казах ви ги вече. Трети показател. Християнската вяра на истинския християнин е само вяра в Господ Исус Христос и нищо друго. Вярата на традиционния християнин е смес от светски, езически и суеверни елементи. Какво е това мартеници, какво е това кукери, какво е това петък 13-то число, какво е това да чукна на дърво? Какви сте работи? Ето го суеверието. Ето го светът. Ето го езичеството. В новата книга за Сатана аз говоря за Коледа и Великден. Откъде идват и какво представляват? Говоря и за езическите символи. За коледното дърво, новогодишната звезда и много други символи. Като стане книгата и излезе, ще я прочетете, и ще се ужасите. Да видите, че всички тези неща имат езически произход. И когато е дошло християнството, те са адаптирани към християнството. И веднага се поставя въпроса, кой е имал интерес те да се адаптират? Който мрази Христос и иска да прати човека в ада. Трети показател. Представата за грях. Истинския християнин знае, че всичко, което не е в съответствие с Божията воля, е грях. Било сторен с очи, с поглед, с дума, с мисъл, с дело, с бездействие. Грях. За традиционния християнин греха е едно разтегливо понятие, направено от най-хубавия каучук, който се разтега така до безкрайност. Един път бях в една 50-на църква, няма ви кажа къде и какво. Влезох, почнах и идва една млада християнка от църквата. Закъсне така 15-20 минути. И аз викам, пък късно идвате. Така от анвона. Отговора й беше, чудо голямо. 50-на църква. Тя след това чу в моята проповед. Аз веднага трансформирах проповедта си. За 10-те девици. Когато се клопна вратата и 5-те артисаха отвън. Та чу тя какво значи, чудо големо. Чудото в ада. Ето ти понятие за грях. Господ Исус е дошъл в своя дом тук и те чака. И ти идваш 15-20 минути след това. Кво е това? Ето ти разликата. Понятието за грях. Много хора, християни, казват, не е чак толкова голем грех това. Сега има и една такава, малко идиотска история, така наречената благородна лъжа. Но лъжата не може да бъде благородна, бе. Все едно да кажеш благородна отрова. Тия вземи, па я действа, я не действа. Вземи, па ще видиш какво стане.
или благороден грях. Има такива абсолютни понятия сладък грях, и такива и книги има даже написани. Греха може да бъде сладък, но плодовете му са абсолютно горчиви. Те имат отношение към вечността. Друг един показател. Всичките 30 часовник има ли някъде да погледна къде е? А, его е. Хей, кога стана 12 часа?